Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Харт и днес ще снимаме на FIFA 14 за PSP и мисля това да е цяла поредица, като ще си направя собствена кариера като играч и всеки епизод може би ще бъде матч, като първи епизод ще е по-дълъг, защото ще е матч плюс създаване на играч. И да. И не знам колко ще съм активен в този канал, защото, както знаехте, или може би не знаехте, не знам. Имам английски канал, в който съм по-активен, но въпреки всичко, както всеки друг, и аз ходя на училище и нямам много свободно време. И поради тази причина не съм сигурен дали ще бъда много активен, но ще видим. Ако каналът се развие добре, ще се постаря да качвам повече видеа. Обаче сега, нека прочетем това. Окей. Малко съм болен и затова може да ви звучи странно. И да. Като цяло, това ще е първият или вторият ми клип, защото може би първият ми клип ще бъде указание какво представлява канала ми като цяло и какво можете да намерите в канала ми, но все още не съм го снимал него. И да, това е първият клип, който снимам. Така, ние ще сме нападател с десен крак, номер 7, и държава ще сложим България, защото можем да си го позволим и защото сме българи. И така, окей. Yes. Окей. First name. Ще го сложа Харт. Не защото си казвам Харт в истинския живот, защото съм сигурен, че някой това ще го пита в коментарите. Но просто защото, да, така съм се решил. И да, като цяло, както казах, не знам колко ще съм активен в този канал. Ще е много тъпо да си казвам Харт. А за фамилия, какво трябва да сложа? Ще сложа Драганов, защото така ми дойде. И сега сигурно пак ще питате, фамилията ти Драганов ли? Ми не е. И да. Така, Драганов. 1,85 м, едно съм дебел, 75 кг. И рождена дата ще сложим 7 септември, да ме е гадно, че ще ходя на училище след няколко дена и да. Коя година? Ще сложа 93-та. Това значи, че сме на 21 години, ако не се лъжа. 93-та, да, точно така. Няма да сме този плешивец. Може би е това да е приличен съдията от FIFA 7. Ето вратя съдия. Така. Това ще сме ние като цяло. Average. С къси ръкави. Бутонките ми ще бъдат сини и няма такова. Но ще си сложа лента на ръката, която ще е червена. И да, просто сейфваме играча и пускаме първия си матч, защото... да. Добре, ще сменим Манджукич. Съжалявам Манджукич, ама отиш на скамейката. Нищо лично. Да. Да, трябва да си представям и кариерата сега. Упс.
И ако ще чуете, що избирам тази клавиатура ми, защото ми е най-лесната и най-удобната. Е така с наводите, защото на това PSP имам кой знае колко кариери и да не ми се повтарят имената, да си знам коя е моята, нали, в която снимам. И да, общо взето е това. Та в канала ми какво ще има? Още не съм помислил какви точно игри ще снимам, но главно ще снимам на PSP, защото ми прави удоволствие да снимам на PSP. И така може от време на време да има някакви компилации на Лига или на някаква друга игра, но все пак. А на Minecraft дали ще правя сервайвал, за сега не. Но по-късно може и да размислим. Така, сега защо не мога да контролирам... Да, окей. И пускам си мача. Така. Нека сега преведа за тези от вас, които не знаят английски. Трябва да... Личният ми таск, т.е. личната ми задача към самият мен е да топката да е в мен 15 пъти или повече, а пък отборната ни задача е да вкараме гол от спринт или нещо такова, не знам. Крос не беше сладко, така че да. Би трябвало нещо такова да значи. Това сигурно е някакво копия на Найджел Де Йонг. Играм срещу Морсия... Опа, чакайте, че нещо се обърка. Борусия... Да. Не мога да го изреча това име, така че да. Не се очудите, аз съм си малко тъп така. Дай паза. Изстрел. И виждате колко сме слаби. Ще остава... Не, то няма повторение, разбира се, затова ще пусна аз. Така. Опа. Ето сега, нека извъртим малко камерата. И гледайте само за какъв прос става въпрос. Само че ще приближим. Да. Та, малко сме слаби в началото, но така направена играта, че като играем повече мачове, както и всяка друга FIFA, разбира се, като играем повече мачове и играч не става по-силен и си избираме какво да му апгрейдваме, примерно спринта или умението да подава или нещо такова. Да, ще се развиваме в бъдеще. В първи епизод трябва просто да ги бием тия и така. И като цяло е това, да. Да, съм засада. И да, добре, че не ми подаваха. Много хубав гол. Всъщност гола не беше чак толкова хубав, ама спринтът беше добър. Ето сега на повторение. Това вратаря според мен трябваше да го спаси, ама няма значение, нали е гол за нас, така че няма абсолютно никакво значение, извинявам се. Да, може би се питате защо избрах Байер Мюнхен. Ами това е моят любим отбор и може би се питате защо, или по-точно не защо, а кой е от българските отбори е мой любимец. Ами аз нямам такъв. Според мен българският футбол е на много слабо ниво. В сравнение с другите, нали, отбори. Но все пак Лудогорец се справя добре. И Левски ЦСКА, това са най-известните отбори. Междувременно вкарахме още един гол.
което беше дел на моят играч. Само да видим. Това ще е проблем. Поне единият таск трябва да го завършим. Ако комбинирам английски и български малко, да не се очудвате, просто аз така си говоря. Примерно сега, както казах, трябва да го минем този таск. Тоест трябва да минем тази задача, нали? Но свикнал съм така просто и да. Даже някои думи, които не са чуждици и не са навлезли си още в българския език, толкова че всички да ги знаем. И тя ги ползвам също, така че да. Да си имате една представа горе-долу. Ей, какъв пропуск. Отново дел на нашия играч. Тук малко бяхме изблъскани, ама съдята що не е дал дуспа, явно. Или е нещастник, или просто не му се иска да дава дуспа. Не знам. Така, ще поискам още един пас, само да излезем от тази засада, че кой знае къде сме застанали. Опа. Май не трябваше сега да искам това. В коментарите може да напишете дали искате туториал на това как да снимате, примерно на PSP или на някакъв нещо друго, което не е самия ви компютър. Можете да напишете в коментарите, няма никакъв проблем да направя един туториал. Лично на мен изобщо не ми пречи. И съм готов да правя разни други туториали, защото има много въпроси, примерно как се прави Minecraft сервер. А то всъщност не е чак толкова сложно, но на никой не му се занимава да направи клип. Или по-скоро някои, които са направили, не ги гледат или не знам. Просто въпрос си остава за някои хора. И като цяло да. Тук е още един невероятен пропуск. Аз трябва да искам повече пасове и може би ще разигравам на двойни с някой, за да си мина таска малко читване. Да. Дай топката, да, тук ме покриха много добре. Сега да видим дали ще можем да изпълним Team Task и не. Смисъл на Team Task според мен е така, примерно сам да съм, да се затичам и да вкараме. Така го разбирам аз. Иначе не знам. Да, това беше гол, но май няма да го зачете като тази, защото той първо я изби. Но в крайна сметка сега ще разберем малко бъгнато ухо, виждате колко лоша е графиката на PSP-то в сравнение с тази на компютъра. И да, това е FIFA 14 за PSP. Така че представете си другите FIFA назад. Да, казах FIFA. Да, общо взето графиките не са чак толкова добре, колкото на компютър. Но на мен все пак ми прави повече удоволствие да играя на PSP, отколкото на компютър, дори на компютър с джойстик. Пак някакси ме радва повече. Така, грешка. Опа. Опитах се малко да го спъна, но не ми се получи много. Да, си без това бях в засада, така че дори да беше минал пас пак. Така и сега вече мога да вкарам. Ако разбира се не направя някаква глупост като тая. Айде. И добре. Това мисля, че би трябвало вече да се зачете като преминаване на така наречената задача на отбора. И не.
Ами в такъв случай не знам. Не знам как да мина таска или задачата. Така че да. Тук се опитах да направя нещо като мрежичка, но явно не ми се получи. Та ако искате още и други игри на PSP и продължаване на тази поредица, може да напишете в коментарите дали има смисъл да я продължавам или пък ако искате да игра някоя друга игра на PSP, можете да напишете в коментарите. И също така можете да лайкнете видеото. И не се безпокойте, всеки коментар ще бъде прочетен. Аз обичам да чета коментарите на сабскрайберите си. Така че да го имате предвид. И между другото, ако имате Minecraft за PSP, може би звучи доста тъпо, защо трябва да играя на PSP, докато мога да играя на компютър, но не знам. Затова можете да ми дадете линк или да ми изпратите на лично в Skype, примерно. Просто ми пишете, ако знаете как и откъде мога да се я взема или да купя. И да, защото знам, че още няма такава официална за PSP, но мисля, че все някой може да направи нещо по въпроса, някое копие или просто да я промени леко играта, така че да може да се пуска на PSP. И да, това беше от този матч, 5-0. Не изпълнихме задачата за отбора, но все пак бихме с 5-0 в първия си матч, което е доста добре. И колко гола вкарах, един или два, може и три да съм вкарал, не знам. Като цяло в този епизод бях разсеян да говоря относно това какво ще има в канала ми и така нататък. Та мисля това да от този епизод. Само видим, 5000 FIFA точки. Да, преди да свърши това видео, искам да ви попитам нещо. Само че да минете всичките неща. Още 1000 FIFA точки. Само да зареди. Ще ви попитам коя топка да си взема от стора. Защото мисля, че съм си взел най-хубавата. Но не съм сигурен. Само че трябва да изчакаме да заради, нали? В следващите 3 дни очаквайте горе-долу добра активност и под добре имам предвид по видео на ден. Но след това вече може да се разсеят малко. Не обещавам нищо, но предполагам, че ще има поне 2-3 видеа на седмица. И да, пак казвам, че не обещавам нищо, защото не съм сигурен доколко ще имам свободно време. И така, нека се сейфваме първо кариерата. Всъщност мога. Хард 5. Изчакайте само секунда. Окей, няма никакво значение, ще намеря тази кариера за следващия епизод, но все пак нека ви покажа топките и в коментарите може да напишете името на топката, която ви е харесала. Само че така. Имам 2 топки от 34 общо. Сега ще ги дам на малко така по-забавено, да ги прегледате. И да ми кажете коя от всичките ви харесва най-много.
Ето я и Джованито. Предатор. Тази всъщност я имам. Тя светва по-ярко, когато я имам. И да, това мисля, че са всичките топки. И всъщност може да ми кажете кой алтернативен екип да си купя също. Защото имам 15 000 точки и не знам точно за какво ги похарчам. Тук ги дам набързо, но вие знаете какви са били така не домакинските, не на гостите екипите, а алтернативните. Да, можете да напишете в коментарите. И това ще бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало и до следващия път.